Язовир Доспат. В сърцето на приказната планина Родопа, в западната й част се намира живописният язовир Доспат. Той е в непосредствена близост до град Доспат и на 82 км западно от град Смолян. Построен е на река Доспатска. Разположен е на 1200 метра над морска височина, което го прави най-високият язовир в България, а със своите 22 000 декара водна площ е вторият по обем в страната. Протежението му е 19 км, на ширина е около километър. Разположен е в посока северозапад и югоизток. По североизточният му бряг минава живописен път между градовете Сърница и Доспат. Като навсякъде в Родопите и тук, около язовир Доспат, природата е красива и неповторима. Преминете ли последният завой по пътя към Доспат, от дясната страна, непосредствено преди града, се разкрива величествен изглед. Водата на язовира блести от слънчевите лъчи. В пличините важно се разхождат щъркели и жерави, а наоколо по високите склонове на западните Родопи са накацали къщички и хотели. Язовирът е заобиколен с вековни гори от бял бор и смърч, които разнасят опияняващ мирис на смола. Когато язовирът не е прекалено пълен, в началото му може да се видят две островчета, на които кацат ята от черни корморани и светли рибарчета. Лятно време цялата тази зелена красота е изпъстрена от чарените палатки на десетките почитатели на Родопа планина и на язовир Доспат, и на любителите на риболова, защото язовирът е богат на риба. В него плуват костур, шаран, кефал, оклей, червеноперка и пастърва. Тук има отлични условия за развитието на стопански и спортен риболов. Практикуват се няколко вида риболов: на плувка, на дъно, на муха с шнур, на блесна и булдо. Още в ранна пролет, в местностите около Сърница, на втекалото в началото на язовира през метър се нареждат любителите на риболова на плувка. А част от риболовците предпочитат бреговете близо до Доспат, защото от време на време садките, разположени срещу града, изпускат пастърва. Язовирът е рай на любителите на този спорт. Лятно време околностите на язовира дават и добра възможност за туризъм. Заобиколен от величествени и голисни гори, на места с огряни от слънцето полянки, язовирът е изходна база за разходки, предоставяйки наслада от прекрасни гледки. През есента също има какво да се види, освен пъстрите родопски пейзажи. Често ниско над водата на язовира прилитат ята диви патици и гъски. Понякога може да ги видите как се гмуркат, за да хванат риба или да плуват като морска флотилия в строй. Миналото на язовир Доспат също е интересно, както и историята на неговото създаване. Наводнените от язовира територии преди са представлявали плодородна долина, в която са се сеяли житни култури. Хората от селата са работили като жетвари по време на прибирането на реколтата. Преди наводнението на долината и построяването на язовира тук са били селата Орлино, Божелан и Бърдуче, разположени от западната страна на река Доспатска, както и на село Арнудли, разположено от източната й страна. Но това е вече в недалечното минало. Настоящето е като в приказките: сините води на язовира, зелените гори на планината, пъстрите ята на птиците. Тишина и спокойствие, нарушавано от време на време от плясъка на рибите. Природа и човек в хармония, която рядко се среща. Но тук в Родопа планина може да се насладите на всичко това, като се впишете в ежедневието на този райски кът. Заслужава си да опитате.